Уважаеми дами и господа, здравейте отново, аз съм Антони Найденов в студиото. Знаете, аз съм православен християнин, нещо против? Не. Който е все нормално. Така както в някои медии има от мюсюлмански държави има медии, така и в България е нормално. Така, това, което исках да коментирам е следното нещо. След като от Австрия, от телекомуникационната компания А1, които за мен са престъпници, заедно с тяхните приятели от пътната безопасност и другата система от пътна безопасност, сектор пътна безопасност, тъй като се полакомяха за нещо, което беше доста неудобно. Пък съм свидетел за Австрия, там е двойната игра, както и за Америка. И тъй като те искали да купуват BTV, било доста неудобно, че номер няма да мине, защото и с нова телевизия, ще ви кажа защо. Защото било доста неудобно, че в Австрия са всичките акционери от София, точно и акционери от нова телевизия, акционер по бизнес с А1, защото няма телеком собствен, да е по-лесно. И се оказало, че там е общия бизнес на България, на някои българи и в Германия също, но било доста неудобно, че ме прецакаха в Страсбург във Франция. Видите ли каква е вратката в Америка? Това, което исках да кажа за моята компютърна игра, която е от миналото вече, естествено човека ще се лежи в лудницата, дадения герой се запознава с пациенти, помежду другото сменя ми темата, несправедливо арестуван, по мой случай и общи случаи, подобни. Заедно човека си хваща батальон частен, военен, арестува военните, арестува и полицията, арестува и останалите, както и служителите, разпити, всичко. Що ви го разказваме така на готово? Защото съм един от най-големите PR маркетинг глобални продажи в цял свят в интернет. Това, което мога да ви кажа. Но ще ви кажа още едно нещо. Доста неудобно, когато говорят хората за недомлъвка, като са двама в студиото. Аз, за жалост, поне не се притеснявам. До сега нито един войш не е казал, бе, поли ма гърлото, имам проблем с гърлото. Имам проблем с гърлото, но не е по изкуствен начин, защото пак шефовете на медиите се убиват и служителите си, и гостите си, било доста неудобно за продължението. Но въпросът ми е трета част на видеоматериала в рамките на 2 минути и половина и повече. Какви са зрителите реално погледнато и какви са гостите спрямо медиите, както и моите медии? Моите медии, моите зрители са такива като мене. Това е моето мнение.